Добър ден, добре дошли на пресконференцията, която е традиционна за ЦСКА преди всеки матч от ЕФБ Лига. До мен е старш треньорът на отбора Николай Панайотов, Талис и Том, който ще помага с превода. Първо ще чуем очакванията на двамата за предстоящия двубой и след това вие ще можете да зададете и вашите въпроси. Първо старш треньорът. Здравейте първо на всички. Очакванията са ми като в предишния матч, даже да се представим по-добре и да успеем да спечелим матча. Не бих казал спокойствие, в групата има, даже бих казал, че нито един отбор не е за подценяване, плюс това те играят пред собствена публика, знаете, че на този стадион се играе трудно. Така че не мисля, че матч ще бъде лек. Напротив, трябва да сме мобилизирани, трябва да сме сигурни, да играем добре, за да успеем да спечелим. А имате ли проблеми в състава пред този матч? Които да не наказвам? Не, всички са на разположение, с изключение, които казах и предния път, Жека и Джоната, които от дълго време са контузени. Но като цяло почти всички играчи са на 100% и може да се разчита на тях. Ви спорт. Господин Панайотов, какво специално ли ще е за вас да се изправите в един индивидуален дуел с легенда като Хюсейн Мали Баркера? Вижте, към всеки един тренер от противника отбор имаме уважение. Естествено, той е легенда, но все пак ние сме един друг на тъшнията и всеки подкрепя собствения си отбор, за да успее да победи. Спортал. С оглед развитието на шампионата, което е малко различно в сравнение с предишните години, има ли някаква промяна в поставените задачи пред вас по техническо ръководство и на следващото място? Ами вижте, отбора, най-важното за отбора е да играе добре, да показва постоянство, с него ще дойдат и добрите резултати. Цели винаги има, естествено, че отбора има качество да се бори за първите места и със сигурност ще се опита да го направи. Талис също на разположение за въпроси, имаше запитвания за това, каква ще говори той, така че ако искате.